Днес ще приготвим нещо бързо, вкусно и изцяло вдъхновено от гръцкото крайбрежие. Скариджи с хаганаки. Запретаме ръкави и нарязваме лука и чушката на дребно. Оставяме ги на страна и се захващаме с кариите. Много важно е, когато ги почиствате, да запазите главата и опашката, защото именно там се крие наситеният вкус. След като созираме скаридите в захарятият зехтин, в същия тиган запържваме и зеленчуците и чесъна. След като омекват, овкусяваме с доматеното пюре подправките. Разбъркваме леко и добавяме узото. Оставяме за минутка да се изпари алкохола и добавяме смелените домати. Оставяме соса да покъкри за около 10-15 минути и след това го прехвърляме в тавичка. Добавяме фетата и подреждаме скаридите отгоре. Пъхаме в загрята фурна на 200 градуса и печем за около 20-25 минути. Накрая сервираме с пресен бусилек и препечен хляб. Вкусно, нали? Това ще бъде любимата ти рецепта за лятото от любимия ти супермаркет Бурлекс.